Здравейте! Казвам се Янко Петров, съпруг, баща на 3 прекрасни момичета, сериен предприемач, ментор, участвам в управлението на няколко иновативни компании. Завършил съм колеж по предприемачество и през целия ми съзнателен живот се занимавам с това. Но всъщност най-голямата ми страст е работа с деца и съм изключително щастлив, че 2023 година имах щастието да бъда част от екипа на Junior Achievement и с екипа с деца, с който работехме, участвахме на националното състезание по предприемачество в България и го спечелихме и направихме едно достойно представяне на европейските финали в Турция. Но истината е, че като дете бях изключително неуверен, трудно комуникирах с другите, нямах много приятели поради простата причина, че не знаех как да комуникирам с тях. И тогава завърших едно специализирано училище за предприемачи, което тотално промени света и живота ми. На 18 години стартирах първия си бизнес и ми се налагаше да взимам много бързи решения, да се справям в различни ситуации, да се адаптирам. И осъзнавам от призмата на времето колко много ми е дало предприемачеството, а пък от гледната точка на родител също така осъзнавам колко много образованието и училището не успява да подготви нашите деца за реалния живот. И това е една от основните причини да създадем програмата Деца предприемачи. Това е една новаторска програма, която подготвя децата ни за реалния живот и обръща внимание на различни акценти, да речем грешката и как тя всъщност не е позор, а е урок и трябва да се поощрява децата да грешат и да опитват, да бъдат креативни и как бързо да се адаптират в определени ситуации, как да виждат възможностите там, където всички други виждат проблема, как да създадат критично мислене и да не бъдат част от стадото. Всяко дете, убеден съм, е родено с огромен потенциал, дарба и е нешлифован диамант и наша изконна важна роля като родители е да им помогнем да развият този си потенциал, да го открият, да сбъдват мечтите си и бъдат щастливи. Заповядайте в програмата ни Деца предприемачи да създадем едно по-светло бъдеще за нашите деца. Очакваме ви!